Здравейте, течковци! Дядо Коледа донесе подаръците с нощи. Един от подаръците на малкото Ади е, той е сувенир, в който могат да се направят отливки на кръчетата или на ръчичките на бебето. На времето направихме такава и на Кака, и като беше маничка. Сега малко се позабавихме. То се прави по принцип, като се роди детенцето. Ние ще направим 4 месечни кръченца. Ето я госпожицата, събули сме я. Винаги много се радва, когато е събота. Какво, мамо, ще правим сега? Хубавите кръченца. Хубавите кръченца, манички. Хайде сега. Маничко, може би ще трябва да ги леко да ги натиснеш или Васети, ще можеш ли сам? Айде, дай кръченце. Ехо. Айде сега другото кръченце. Ето ги отпечатъчетата. И тя пак е голяма, не е като новородена. Сега това трябва да остане 5 дена, да не се затваря, за да може хубаво да изсъхне. И от тук нататък вече отпечатъка си е готов. Може да се извади от кутията, може да се сложи на поставката към комплекта. Важното е, че... Ого! Имаме хубави отпечатъчета на малките кръченца. Сега трябва бебето хубаво да се измие, защото не трябва да остава от материала. И така вече ще си имаме кръчета за спомен. Препоръчвам го на всички да си направят и те такъв хубав подарък, било то за Коледа или още за прираждането на бебчето. Хубави кръченца! Чао за сега от нас!